Ани, заварвам те в страхотно настроение, броени минути преди началото на промоцията на Преслава. Здрасти! Знам, че си се подготвила с една песен. Тази вечер да я поздравиш. Да, така единствен ти ще изпълня, тъй като сметнах за по-добре да не пускам песни от новият ми албум. Смятам, че все още не им е по-добре. Единствен ти. А какво би пожелала по случай излизането вече на новия продукт на Преслава на музикалния пазар? Ами, желая много успехи. Аз чух вече албума, много ми хареса, много ми допадна. Всъщност това никак не съм се съмнявала, защото Преслава си е една много талантлива певица, хубав човек е и има много перспектива. Така че желая и да продължава в същия дух, да работи със същото желание, защото според мен нас, хората на изкуството, за нас това е най-важното. Тоест да не спира да има, как да кажа, музикалната муза. И само ти